Здравейте! Аз съм Деница. Заедно с вас ще разкрием отговорите на урокът «Музикална главоблъсканица» за трети клас. Урокът се намира на страница 48 от вашите учебници. Ако искате да използвате електронният вариант, той ще бъде поставен долу в описанието. Нека видим дали сте отговорили правилно на първата задача – кои духови инструменти познаваш? На екрана виждаме кларинет, тромпет, гайда, флейта, акордеон и кавал. Правихте ли се правилно с задачата? Да проверим. Под номер 1 чухме кларинет. Под номер 2 звучеше акордеон. Номер 3 – орган. Номер 4 – кавал. Под номер 5 свиреше гайда. Номер 6 – флейта. Под номер 7 слушахме тромпет и пиано. Под номер 8 звучеше електрическа китара и под номер 9 отново електрическа китара. Отговорихте ли правилно на задача номер 3? Под номер 1 чухме смесен хор, под номер 2 женски хор и под номер 3 духов оркестър. Верните отговори към задача номер 4 са петолиние, ключ сол, размер, ноти, такт, тактова черта, знак за повторение, осмини ноти и четвъртини ноти. Това са знаците за записване на музика, които познаваме. Задача номер 5. Тоновите имена от първия такт са до, ми, сол и отново сол. Задача номер 6. Разбира се, верният отговор е Б. Липсват нотите ла, си и до. Задача 7. Верният отговор е 2/4 тактов размер. А как се справихте с задача 8? Тук верният отговор е А под точка. 3/4 ноти. На задача 9 чухме туката и фуга в ре минор от композитора Йохан Себастиан Бах. Задача 10. Ето така изглежда знакът, който означава повторение. Отговорихте ли правилно на задача 11? Верният отговор е подобие, защото само част от мелодията се променя. Задача номер 12. Песента «Гайда» започва с постепенно мелодично движение. Задача 13. Слушахме «Къде си вярна ти, любов народна» от композитора Добри Чинтулов. На задача 14 верният отговор е В. Брои се до 3 неравномерно. А успяхте ли да разгадаете посланието загадка? Какво чудесно послание на днешният урок! С музика изпращам трети клас. Браво, деца! Справихте се чудесно с днешните задачи. До скоро!